Айде, Белево. Боги. Не се плаши. Боги. Не, как цицат? Ке са по-яки от тебе, а? Дръж си студе, откърде го. Ай, другичкото вземе от баба, дружи и двечките си. Айде, вземай това. Ай, така. Ей, колко хубав коруцкът. Гледай, пия по-скоро ки заведе. Гледай сега, това ли по-скоро или Вземи си ли другото? Да си интереси и трачка. Нема, кажа си бялото сега. Она беличката кажа. Гледай как ти чува. Сега ти къца с шето, като изправя, ти къца с шето. Бог, бог. Гледай, мама, гледаш, не? Дигни малко нагоре, стара. Дигни малко горе. Не се плаши, свине. Нема, не се плаши, он нищо не те прави. Он право сега да си после, гледай. Гледай сега, сега, като рибка сега, гледай, мама.